Спортен клуб по вдигане на тежести Аполон номинира 3 свои състезатели за участие в анкетата за спортист на Стара Загора за 2011 година. Клубът изпраща една добра откъм успехи година, в която бе и честването на 50-годишнината от организирания спорт вдигане на тежести. И тримата номинирани състезатели от ръководството на спортен клуб Аполон са държавни шампиони в различните възрасти. Златни медалисти от държавното първенство по вдигане на тежести в Асеновград при мъжете са Иван Стойчев и Димитър Пенев, а Елена Руменова е призьорка от надпреварата за кадетки. Тримата номинирани са за тази година републикански шампиони на държавните първенства. Нашата кадетка Елена Руменова, Иван Стойчев и Димитър Пенев. Те положиха доста труд. Това е важното според мен, което доведе до тези успехи. Много труд и постоянство. Нямаше за радост някакви такива проблеми по отношение на контузии. Подготвяха се, тренировъчен процес протече нормално и са с перспектива за следващата година да се получи нещо по-добро. Елена Руменова си национален състезател. Ни очакваме даже на 4-ти тя да отиде на лагер сбор за следващата година на националния отбор. И общо за това е. Служат ли те тримата за пример на останалите състезатели на спортен клуб Аполон? Аз не мога да отлича един от друг. Момчетата и момичетата. Да, те постигнаха най-добри резултати от всички. Не, че другите не са положили труд. Да, и те са така пример. Те по някакъв начин влачат другите. Даже от по-подрастващи видяха, че да станеш републикански шампион трябва доста труд, но и е доста голяма гордост на държавно първенство да си републикански шампион. Официалната церемония по награждаването на най-добрите спортисти, наградени за 2011 година, ще се проведе на 22 декември от 18 часа в фоайето на община Стара Загора.